Значи вече тръгнах. То 2 часа гласим, а пък парзалени няма. Давай го дърветата. Дръж пръчката. Чакай. То не тъй, дай му го правилно. Приклепни малко. Малко, така. Не цялото да клякаш ми. Ами той не е хванал, с лявата ръка не е хванал хубаво дървото. Хубаво какво ни дървче. Като пръчка го е хванал. Обратно татър. Чакай сега. Ето така и ето. Ай, са дава. Край! Те избягаха! Върви ги дръж. Скити избягаха! Дръж скити. Я му ги дай тъй за скити да се обърни. Обърни се, бабо, насам да те видим с ски. Айде, обърни се към. Я бакам телефона, ба. Да. Сега ще го направим с Скиорчи. дядо ти. Явно имаш потенциал, ще го направим, нали? Да. Харесва му да кара ски.